Добър ден! Откривам пресконференцията на община Карлово. Поводът за нея е свързан с постигнати високи спортни постижения от наш съгражданин. Това е господин Тодор Капашиков от спортен клуб Лекс, който е на тази пресконференция, заедно с ръководителя му, господин Румен Христов. В края на всяка една година обикновено правим равносметка за постигнатото в различни сфери на обществения живот. В случая конкретната тема е свързана с високи спортни постижения на наш съгражданин. За пореден път, по традиция, ние представяме господин Тодор Капашиков, човек, който е постигнал през тази година много награди. И по този начин ви прославя не само своето име на клуба, но също така и нашия град и нашата община. Предоставям думата първо на господин Румен Христов. Тодор Капашиков вече успя да стъпи на световната сцена. Той дълги години състезава в България, който там е доказал много успехи и много високи постижения. Това е един от най-елитните ни състезатели на клуба. Мога да кажа, че и в държавата. Много добър състезател, много упорит, последователен и успехите са на лице. Първо европейска титла, вече и световна титла. За него тази година беше една от най-успешните. Дисциплината е лек. Това е в силовия трибой има и такава дисциплина, която отделно се състезава за нея. Така че той е и републикански многократен шампион, но вече и европейски и световен шампион. Господин Каба Иванов помогна за тази годишните му успехи, за което сме благодарни, понеже много трудно може да се справи човек да ходи на такива състезания. Нашите спортове са малко по-встрани, макар че носят много успехи на държавата, но за съжаление е така. И се надяваме, че ще защитаваме титлата до година. Сега ще кажа с две-три думи тези медалчето и пакетчето, колко ми костваха. За европейското, от миналата година, след успешни състезания, реших да излеземе навън. За европейското се готвих за вдигане от лек без екипировка. Много добре тръгна подготовката, но последните 20 дена на 230 получих сериозни микроразкъсвания на дясната гърда и разтежения, което за малко да ме извадат от релсите. Лежанката много дръпна надолу, но все пак ината в мен е надделя и вярата. И заминахме на европейско. Там беше изненадата за мен за първ път сблъсък, както каза и Румен, със световната сцена, като пристигнахме в Латвия. Се почувствахме малко микроскопични, защото хората бяха много добре подготвени с отбори, с треньори, с масажисти. А ние дойдохме просто е така от, както се казва, от небето паднахме. На състезанието без екипировка станах пети. Тъй като болката, която беше в гърдата, не беше отминала, въпреки обезболяващите, но все пак нали успях да се класирам. След състезанието обаче нещо не се чувствах удовлетворен. Просто за две думи се казва, направо риех, че съм прилетял толкова много път, аз се връщам де-факто не в тройката. Целият ден след това ми беше в главата и докато протича състезанието с другите момчета, които бяхме, все нещо ми не ми даваше спокойствие. Накрая вечерта към 7 часа, като приключи състезанието там дисциплините, човека там, който наводише Стоян Андреев, той е световен потяга, някой по-го познават вече на световната сцена, вика, защо не се пробваш с екипировка? Вика, взел ли си фанелката? Вика, там поне си силен, пък и може да ни те боли гърдата. И в последния момент тя залата затваряше към 8.30, аз 7.30 бях до хотела.
някъде 8 без нещо в залата с такси. Сложих ми фанелката на бърже и изведнъж почувствах, че там вече ще ми е силата, тъй като фанелката после тяга прибира и някакси болката предпазише ми гърдата и рамото. И болката очумя. И усетих, че на другия ден ще дам всичко от себе си, за да съм в тройката. Да, но другия проблем беше, че не съм слагал фанелка от една година, а да се обработи движението, да се пусне додолу с фанелката е много трудно, тъй като фанелката стяга и последните 2-3 пръста от гърдите е много трудно да се пусне на точното място, за да можеш да изкараш нужната тежест. Да, все пак имаше пак едно предизвикателство. Цяла нощ умувах как ще минат движенията, дали ще има конкуренция. Отделно в Латвия имаше и бели нощи, това също ни обърка и сънят. В 12 часа беше полумрак, 4:30 вече печеше слънце 5. И малко се бъркаше и часовникът физиологичния. Но все пак деня ми беше успешен, отидах ми. Конкуренцията почваха от 260, 270, 250, бяха около 10 на 12 души. Първа гира тръгнах 270, бях писал по заявки, но видях, че конкуренцията ще ми е латвиец Максим, който до днес сме големи приятели и се срещаме по състезания. Веднага промених тежестта на 272, за да може да съм първи в опита си. Максим мина 270, а 72. Веднага той заяви 280. Аз винаги качах 2,5 кг, за да може да го вода. И в край на крещата, ако може, нали, да завърша първи. 282 мина много леко той, аз минах 282. Като третия опит беше вече решаващ, пък аз бях готов да видим каквото да се сложи и това да дигам. Бях със зъби и ногти решен да съм на първо място. Само че имаше и друга опасност, че другите конкурентни отзад пък дебнат и всеки един неуспех в опитите да връща в стълбичката назад, а може да си извън класирането. Така че трети опит, мислех, че ще заяви повече, Максим да се бори за по-високо място, но той заяви 90, оттам аз сложих 92. 90 ги изкара много леко. На 92 се явих аз, изкарах ги, както се казва, от душа всичко да се раздадох. В един момент вече не разбрах какво става. Еуфорията ме завладя. И другото, което важно искам да кажа и което ни се среща в България, е, че треньора на това момче от Латвия дойде, пригърна ме, поздрави ме. И в този момент усетих как хората там по съвсем друг начин преценят и уважават спорта. За мен и тази прегръдка и поздравяването, което ми направи този човек, за мен беше награждаването още тогава. Така европейското завърши за мен с доста така успех и добри виждания към тези състезания. По съвсем друг начин на столната сцена се виждат как дигат спортистите, как преминава състезанието, с какви материали се разполага там, като тежести хубави. Всичко беше перфектно. Връщайки се вече, аз бях завладян с идеята да се явя и септември месец за световно, тъй като видях, че с фанелка просто имам шансовете пак да застана на челна позиция, а пък и фанелката предпазва до някъде от травми. Като дигаш добре с нея, без да правиш грешки, може и да се предпазваш от травми и състезанието да започне на чисто. Започнах подготовката, много добре тръгнах, с много добри резултати. Аз по-миналата година републиканското, което имам 310 на Рижанка. Мислих да ги надмина, големи очаквания, но последния месец, както винаги, се оказа пак най-труден за мен. Събраха се много напрежение в работата, безсънни нощи, а все пак работата ми, основното, което ми вади хляба и държа на нея. Много напрежение, имаше и избори, трябваше и на тях да се обърне внимание, защото сега нямаше ми тук пак заедно.
И в един момент се получи явно дисбаланс в организма. Много тренировка, повече мислене, разтягане на различни страни, по-малко ядене. И отвори ми се медицински проблем, в който ми се наложи да лежа една седмица в болница. Много хора си казаха, че това е краят и няма да ходя на състезание. Но единствено в тези моменти подкрепата на близки хора и вярата ми помогна. След една седмица, изписвайки има в петъка, събота, неделя почивка, аз в понеделник да ходя и да правя контрола, тъй като след 8 дена трябваше да вдигам. Бях спаднал и в килограмите, много бях върнал, и в телесните килограми, също и в лежанката. Но не само това проблем. При контролата фанелката ми се разши и вече че останах и без фанелка. Те са скъпи, поръчват се от Америка тези фанелки. И нов шах и мат в ситуацията. Тогава си спомних, че мой приятел Стоян Андреев, който беше на Европейското, ми каза, че има такава фанелка и дигал няколко състезания с нея. Веднага му звънях същата вечер, каза, че ние е продал, пази я, да ми я прати в средата. В средата направих нова контрола с нея. Вече така малко бях по-стабилен, но тежестите също бяха надолу. И остана да видим какво ще стане на световното. Като пътувахме, имахме смяна във Франкфурт, от Франкфурт за Порто, като се танахме там с момчетата. Много от приятелите и други хора ме питаха дали отивам на екскурзия, защото не вяраха, нали, че ще идам на световно след тези примеждия. Но викам екскурзия с медал, естествено, им казах аз в отговора си. Отидахме късно вечерта, там с 2 часа назад, също пак изигра роля в състезанието и в самото наспиване, самото ни възстановяване. Първия ден, хубаво, че имах аз възможност да почина, бяха без изкупировъчно дигане в понеделника, аз дигах във вторник. Вторника, по теория на обстоятелствата, трябваше да дигаме към 11, аз отидах по-рано, но те бяха почнали. По-бързо се бяха изредили. Отидах на категорията, аз съм до 110, предната категория до 100, бяха минали вече, почваха вторите опити, четвъртите, петите. От втория опит имах към 20 на минути за загрявка. Както винаги, ако не си добре амбициран, подготвен и сигурен в себе си, за 20 минути е абсурд, тъй като 10 минути имаш само да се облечеш фанелата, за да те подготвят. И поне едно 15 минути, 20 да загрееш кубо, преди да излезнеш. Както и да е, приготвяхме и тази неизгода на съдбата. Събрахме се, загрях си. Хубавото беше, че бях първи, последен димек по заявки. В същото време първи. С 280 излизах последен, най-тежката штанга на състезанието. 280 направих успешен. Втори опит минах на 290. Конкуренцията също беше силна отзад. Винаги бяхме с 5 до 7 кила разлика, след мен вървяха момчетата. Третата ми тежест беше 300, като тук вече стана много напечено, че едно момче от Казахстан. Последните опити може да променяш тежестта си, от 285 промени на 90. И тъй като беше по-лек от мен, имаше вероятност, ако не дигна аз 300, и той, ако дигне 290, той да вземе първата позиция. Пак нещата станаха на нож, както се казва. 300 кила за мен и ми бяха неуспешни, за малко ми трябваше да заключа. Може би от всички тези трудности си оказаха и влияние. Малко ми остана да ги дигна. Но пък запазих самообладание и чаках да видя неговия опит. На 90 му беше неуспешен и така останах аз първи със световна титла. Не бях удовлетворен от тежестта, която дигнах, тъй като имам и по-добри резултати, но после като се направих една равносметка на всички тези низгоди, които не са 1, 2, 3, 4 и не са имаше неща, тези тежест, която я дигнах, за мен е едно голямо постижение. Така че съм много доволен от тази година.
и мисля, че до година има сега европейско в Англия. Тъй като тук взеха да се чуват приказки, че се пускам само едно движение, в другите не съм силен, реших в Англия да се пусна на трибой, в трите движение, клякане, лежанка и тяга. Там е без екипировъчно дигане. Ще бъде много трудно, тъй като травмите са, ще бъдат на лице. Без екипировката травмите са на лице, тъй като няма пазене, всичко е наголо. Но мисля, че с вяра и с сила ще покажа пак, че няма да останем на заден план и няма да се върнем победени. На времето ще стига ли за трибоя? Това са още две движения. Еми... Това е към Румен също. Ами те върват съпътстващо движението. Така че по принцип Тошко е подготвен да в трите движения да е добре. Той по принцип се състезава в силовия трибой, но тук му е силата и затова акцентира върху лежанката. Но ако натисне по-сериозно, мисля, че се справи. Той го е доказал неведнъж, значи много корав състезател. Независимо от проблемите, които има, всичко е на лице. Събира се, прави всичко, което трябва да се направи. Професионална работа, според мен. Та така. Също клуба и той се представи тази година и в други дисциплини. Излизахме също на световния подиум в бикини фитнес при жените. Там имаме успехи. Имаше 65 държави, където бяхме в Унгария, участваха от 5 континента. Биляна стана 10-та, Еленка добре се представи. Биляна пък в Штатите спечели два големи турнира, които са американски, там е много сериозно. Което общо взето тази година и за клуба е много успешна. И мисля, че тези всички състезатели трябва да бъдат ценени, защото са много труд е това нещо. Много проблеми имат, рискови от травми и дават всичко от себе си. Но насреща по принцип всичкото при тях е удовлетворение. Както казва Тошко, сърцето ми просто това ми дава дали е златен, не е толкова важно за него. Това, което го е направил, е златно за него. И той го е изпитал емоционално. Да станеш първи на такива състезания, много малко хора успяват да го усетят това нещо. Радва ми се, че Тошко е успял да го усети. Последните думи на господин Христов. Наистина това е едно голямо постижение. И една от целите е точно да бъде популяризирано по някакъв начин, за да може да има и повече последователи. Чухме един, бих казал, разговор, в който акцентът трябва да бъде свързан не само с силата, макар че спортът е силов, но най-вече с волята и духа. Това е нещото, което е крепило господин Капашиков и всички тези, които се занимават с различни видове спорт, да имат воля и дух, за да постигат високи резултати. Само съчетание с тях, силата може да бъде проявена и това е наистина така уникално, волята на българина в даден момент да се концентрира и да може да, би казал, да изненада всички свои противници. Тук искам, използвайки възможността, да му връча една грамота от името на община Карлово, кмета на община Карлово, заедно с портрет на нашия съгражданин, най-великият Васил Левски. Никога да не забравя откъде е тръгнал и да продължава да ни радва със своите успехи и да има много последователи. А община Карлово винаги ще подпомага всички тези таланти в различните видове спорт, които ще ги подпомага за тяхното развитие, за да могат те да популяризират не само името си, но и нашия град. На добър час и успех!